Здравейте, приятели! Днес е много специален ден за мен. Днес е отворените врати в детски център Слънчев дом. С много любов и внимание го заведох. Част от мен е тук. И сега, още преди да дойдат малките дечица и техните родители, ще ви покажа на какво могат да се радват малките деца, когато дойдат тук. Хайде сега ще го разгледаме заедно. Ето тук са играчките за децата, момченца и момиченца, развиващи и финната моторика. Имаме и много образователни игри и за най-малките и за по-големите. Тук е разделено и на сектори. Имаме си и книжки с образователни игри за децата. Имаме си кухничка, която децата да творят вкусоти. Имаме си, разбира се, и играчки, и кукли за най-малките принцески. Имаме си камиончета. Без музикални инструменти и музика няма как да няма в нашия Слънчев дом, защото музиката е основен фактор в развитието на децата. Те ще творят и ще изучават и сами ще опитат, защото най-добре човек се учи, когато сам опита. Тук ще си имаме почерка. Ще си правим упражнение с водата, която ще е тайна изненада за тях. И разбира се, слънцето. Слънчицето ни е основният фокус и енергията при нас. Ще творим, ще рисуваме, ще играем, ще бъдем създатели. Ще даваме, както слънцето дава на цялата земя. И ще разберем каква е радостта да даваш и да споделяш. Вълнувам се и доскоро ще ви разкажа